Слушах внимателно въпросите и останах с едно впечатление, което е, че това е политически трибунал с цел да се премахне бъдещ конкурент. На това ми заприлича. Не ми заприлича, че се търси някаква истина. Няма как един договор да е на загуба, ако не се използва. Но виждам, че тук много хора в Народното събрание се упражняват се по някакъв начин в икономически разсъждения или разсъждават по какъв начин да печели държавата, ама тя 35 години е само на загуба и то вие сте хора, които сте били в управлението. Аз до сега не съм видял един път да се спечели от нещо. Говорих преди изборите с настоящ депутат от БСП и го питах защо не може АЕЦ Белене да се построи и той ми отговори: ами защото няма далавера, няма пари в АЕЦ Белене, издрусана е. Сега явно са излезли нови някакви обстоятелства, които са направили така, че да се строи АЕЦ Белене, но мисля, че тук също много хора, единственото, което ги е яд, че те не са подписали този договор, според тях те да вземат комисионната, защото знаете, че един човек говори спрямо своето мислене. Заради ГЕРБ, ДПС и ППДБ се наложи спешно да се мисли за договор как да се подсигури българския газ, защото в едни такива форс-мажорни обстоятелства, още помня, аз бях един от хората, които протестираха срещу това явно включване в да заемаме позиция при положение, че ние нямаме пари. Тодор Живков едно време много хубаво казваше: не може да вземате решение като нямате пари. И всички хора, които тогава спечелиха от военно-промишления комплекс, го направиха за сметка на енергетиката. А в енергетиката няма да говорим колко губим от ветрогенератори, соларни панели, обезлюдяване на цели райони. Няма да говорим за такива политически екзекуции, които се правят постоянно на всеки един, който мисли различно. И тук да се говори, че Народното събрание е висш орган, а в същия момент да се държим като животни. Значи, първо, вие уважавайте органа на Народно събрание и тогава очаквайте и хората, които са тук, и те да го уважават. Значи, видяхме преди време такива екзекуции политически от Народното събрание с Комисията на исторически парк, после с Конституционния съд, когато трябваше да влезе партия Величие. Сега виждаме пак една заигравка с това, защо президентът е казал нещо, което е неудобно на най-големите крадци в новата история на България, и това са сегашните управляващи, нали, тези, които са управлявали. Ние губим 100 милиарда на година поне пропуснати ползи от една работеща българска икономика и за 13 години ние щяхме да загубим и ние губим 1300 милиарда от това, че управляват тези хора. Вие сте тръгнали да говорите за един неизползван договор. Аз съм сигурен, че тези хора, когато са заложили икономически растеж, са вярвали, че България ще просперира, каквито и бяха думите на тогавашното правителство, но кой да предполага, че в управлението ще влезе Делян Пеевски и Бойко Борисов и те ще сринат тотално държавата. Те с 20% по-малка събираемост на данъците в момента, а скоро ще станат с 50%. След 4 години, благодарение на тази управляваща коалиция, съм сигурен, че ще трябва да закрием държавата, ако продължават нещата по този начин. Значи, тока на българите е скъп благодарение на всички кражби, които се извършиха последните години от енергийната система. Не може да ги виним от един договор, че тока или газта са скъпи. Подписваме договор за нови реактори, без въобще да се проверява нищо. Планове, всяко едно нещо, подписва се, когато е изгодно и когато някой друг е казал. Когато обаче трябва да защити българския интерес, разделяме на проруски и прозападно настроени, за да може по някакъв начин да се обясни на избирателя защо ще се подпише нещо, което е неизгодно за него. Почнете да мислите пробългарски. Аз мога да кажа, че останах удовлетворен от чутото и наистина смятам, че проблемите са вътре в сегашното управление. Това го вижда целият български народ и това, че вие се стремите да изместите огромните кражби и вие да сте като прокурори,
тук има бивш министър на вътрешните работи, така ли се разследва и така ли бързо се дават доказателства и така ли е становището, за да осъдим даден човек? А прокуратурата всички знаем на кой е, полицията знаем на кой е. Ако ДАНС разследва някой, аз по-скоро съм готов да вярвам на човека, който е разследван, отколкото на ДАНС. Те няма едно нещо нормално, което да са направили. Националната сигурност е смазана. Службите въобще не работят. Срам за полицията. Срам и за всяка, за съд и прокуратура. Те са на едни мафиоти, които са безобразни. Господин и вие в момента си играете по всякакъв начин как да си изперете имиджа, защото ви е страх да не влезе някой да ви отнесе. Никой няма да се предпази от цунамито, вярвайте. Уважаеми колеги, с това процедурата